Предстои важен мач за Локомотив София, такъв какъвто може да ви изстреля в топ 6 и да имате по-големи шансове този сезон да се състезавате при най-добрите. Ами да, той е много важен мач, както всеки един мач е важен. Отделен е въпросът, че играме срещу, за мен лично, доста сериозен отбор, нищо, че загубиха някои мачове, че имат проблеми. Все пак това е Левски, един от най-големите отбори в България. Мисля, че, както казах вече, доста труден мач ни очаква и изобщо няма да бъде лесно. Ако победиме, отново ще се върнем в по-челни позиции от частицата и се надявам с още по-добри игри да се затвърдиме в челните места. Със сигурност знаеш какъв трябва да е следващия въпрос. Юноша си на ЦСКА и тези двубой с Левски, поне хората така очакват отстрани да са по-специални за теб. Има ли нещо такова или вече почумя тръпката да играе срещу този съперник? Значи тя тръпката не е отшумяла. Левски се за всеки един, който е минал пред ЦСКА, който е от ЦСКА, знае, че тръпката да играе срещу Левски е доста голяма. Но пък истината е така, че по начина, по който си тръгнах от ЦСКА, по който мога да кажа, решиха, че не им трябвам, мога да кажа, че срещу ЦСКА излиза много по-мотивиран, отколкото срещу Левски, защото мисля, че начина, по който си тръгнах, не го заслужавах, но в крайна сметка това е минало. Сега идва матч с Левски и трябва да направим така, че да вземем три точки. Ти спомниш ли си първото ти дерби или едно от първите дербите срещу сините? Тогава Георги Иванов беше нападател, играеше, сега е на треньорската скамейка. Какво можеш да ни кажеш така от върна назад лентата? Ами, имам да едно вечно дерби. Тогава треньор беше Милдра Кешич. И си спомням, че загубихме с Дуспа, 1-0 паднахме и точно тогава Гонзо вкара. Ами, доколкото си спомням, аз тогава не играх централен защитник, аз играх десен бек. И той мисля, че имаше някаква контузия в този матч. Не беше много такава форма, но си типичен централен нападател беше, който умее да гардира топката. Така че аз съм с добри впечатления от него, както като футболист, така и като човек. Аз харесвам такива хора, които са характери. Как смяташ, ако трябва да направиш и аналогия с всички дербита, които си играл срещу Левски, по-скоро мачове и с Вили Марковски, сега с Локомотив София? Миналата година така малко, както го казваме на жаргон, изригна срещу съдийството. Сега какво очакваш като заряд от този мач и въобще като нещо, което ще се случи на терена и извън него? Ами очаквам един отбор на Левски, който ще дойде на всяка цена да вземе три точки, защото за тях са наистина жизнено важни. От друга страна съм убеден, че изобщо няма да им е лесно, както на тях, така и на нас. Иначе относно съдейството, знаете, аз съм честен човек, така че не очаквам да се свири 50-50, това е моето мнение. Просто знаете, че големите отбори винаги ги подпират, за да може, не знам по каква причина, може би така си мислят, че като им се помогне, като дадат някаква дуспа или като надигнат някоя засада и си мислят, че ще станат примерно шампиони. Като станат шампиони, виждате какво става. Примерно, освен Лудогорец, аз казах вече няколко пъти, освен Лудогорец не виждам някой друг отбор, който да е на другите. Сега, понеже виждам номер 6 на якото ти, изненада ли те тази серия, която ЦСКА постигна над Левски и въобще представянето и на отборите, които са в първенството и това, което се случва до сега в този формат? Ами определено съм изненадан, че ЦСКА натрупа 6 поредни победи срещу Левски. Защото си спомням, че имаше доста голям период преди това, в който беше обратно, ЦСКА не можеше да вземе добри резултати срещу Левски. Но пък в крайна сметка от друга страна съм доста щастлив, защото в крайна сметка аз съм си ЦСКАр, така че съм щастлив от този факт. И иначе да ме изненадва нещо тук в първенството, определено мислех, че Локомотив по-деше в по-челно класиране, но ще видим, времето ще покаже. Постигнахте победа срещу Локомотив Пловдив, след като ги спомена. Така колебливи са представенията. Може би феновете очакваха срещу Литекс така да вземете поне равенство и да се получат по друг начин мачовете. Равенство с Лудогорец. Как смяташ? В началото си говорихме за напипване на ритъм, за изграждане на отбора. На този етап в първенството, какво може да кажеш за Локомотив София като отбор и вече като това, което ще се очаква от вас и за напред? Ами за Локомотив София мога да кажа, че в нашия отбор има колектив. Определено съм сигурен в това. Другото, което е,
треньора вкара една дисциплина, която е много важна за всеки един клуб, за всеки един отбор. Защото когато няма дисциплина, просто нищо не се получава. И това е в основата, както и физическа подготовка, вече няколко пъти казах, направихме добра. Така че с оглед на тези факти, дисциплина, има момчета, които работят здраво за отбора. Имаше такива, които примерно преди това си мислеха, че може примерно нещо да не направят както трябва, може да не тича тук, да не тича там. Виждате, че когато всички се старат, когато всички помагат, нещата се получават, защото няма такава разлика в класата между отборите. И от тук натам не трябва да ни пада гарда и да сваляме нивото, а напротив. Трябва, както сега играем добре, трябва да го задържиме и да го вдигаме, за да взимаме повече победи. Добре, как се получават нещата? Не е тайна, по-скоро публична тайна е, че финансите са така дефицит и заплащането закъснява, но как се справяте да направите всичко това, за да може да се представя отбор и да има шансове да е в топ 6 и в следващата фаза на първенството да се състезава при най-добрите? Ами да, наистина има финансови проблеми, както казвате, всеки това говори. Но пък в крайна сметка мисля, че всеки един футболист сам за себе си иска да излиза и да се старае, да показва възможностите си, за да може да се развива. Ако мислиш само за парите, просто няма как да стане. Когато играеш добре, рано или късно те парите идват. Мисля, че точно това, че имаме колектив, че всички футболисти в отбора се стараят да покажат възможностите си. И това ни помага за сега да държим едно прилично класиране. Така че не мисля, че трябва да се бие някакъв отбой. А от време на време се появяват така едни публикации за протести, за заплати, едва ли не, че ще бойкотирате. Въобще, кое от тези писания е истина? Има ли нещо такова? Хрумово ли ви въобще да направите това нещо? И сега преди мача с Левски няма ли да има така малко за... Ами това по принцип е най-лесното, да избягаш от отговорност, да решиш да си тръгнеш и така нататък. Да, ние сме си оговорили с облекалната, нали? На никой не му е приятно да му се бават пари, но пък в крайна сметка просто ние сме професионалисти и сме длъжни да играеме. В крайна сметка ръководството се опитва да направи всичко възможно да се плащат тези пари. Не мисля, че би трябвало да има някакъв проблем. И може би като финални въпроси ще бъдете домакини в двубоя срещу Левски, доколко това така ще ви помогне и със сигурност ще има и доста фенове по трибуните. Ами в крайна сметка да, както казвате, да има доста фенове по трибуните, тази игра е за хората. Надявам се да дойдат доста хора да ни подкрепят както нас, така и отбора на Левски, за да се създаде една футболна атмосфера. Доколкото самия матч, нашия отбор не е един от най-техничните, ние играем доста така по-силов футбол и мисля, че този терен за нас ще даде леко предимство. Това е лично моето мнение. Докато в отбора на Левски има така доста технични футболисти, доколкото знам двама испанци, които не са силови футболисти, те обичат да играят с топката. На този терен ще им е доста трудно, така че времето ще покаже на самия терен. И отново поглед към двата отбора, така Левски, поне титулярите получиха почивка в мача за купата на България. Как смяташ, поизморихте ли се с в Гоце Делчев и ще окаже ли влияние или подготовката е на лице? Подготовката е на лице и не играхме в Гълъбово. Да, ами не мисля, че аз съм казал доста пъти, не мисля, че повечето мачове ще окажат някакво влияние на физическата и психологическата форма. Даже аз, когато играя повече мачове, се чувствам доста по-добре. Един мач на седмица за мен е зле, когато са примерно 2-3 мача на седмица е по-добре. И може би като за финал един призив към феновете, които ще дойдат да ви наблюдават срещу Левски? Ами призив, пожелавам им да подкрепят феновете, да подкрепят нашия отбор и се надявам да ги зарадваме с една победа, защото го заслужават. Вече 2-3 години не се представяме както трябва. Се надявам с тази победа да си стреляме по-напред и се задържиме там.